За вас тук подборните ви аплодисменти. Уважаеми дами и господа, представям ви Михаил фон Грюниген. Защото ще изданем уредбата, ако викаме. Уважаеми дами и господа, тази кърдите, за която говорите, поне вашите аплодисменти за Михаил фон Грюниген. Леди Шулам! So nice here, but it's not the first one here. I was maybe preparation and it's much different now. It's all new and nice here. Една много приятна изненада. Както разбрахте току-що, преди около 25 години господин Михаил фон Грюниген е бил тук за участие в кръг от Европейската купа и както самия той каза преди малко, сега е много променено, сега е много по-красиво. Дами и господа, Михаил фон Грюниген! Втора визита за него в Банско след 25 годишна пауза. Моля вашите аплодисменти за Петър Бобангелов, за Михаил фон Грюниген, за Андреас Венцел. Дами и господа, сега искам да чуя. 5, 6, 7, 8 за моя да ви чуя за Марк Жирарболи! Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти за легендите на ски спорта, които участват в това състезание специално за вас тук в Банско. Сега Марк Жирарболи. В комаха още 3 живи легенди на ските, които ще се спуснат тук за вас само под бурните ви аплодисменти. Марк Жирарболи продължава с интервюто за нашите колеги от Нова телевизия. Пети, браво! Уважаеми дами и господа, Йозеф Пети Слабо, отбора на Австрия. Йозеф от сезон 2004-2005 се състезава за Словения. Те се случи на фона на бурните ни аплодисменти, защото ни предстои един невероятен. Вашите аплодисменти за Демотима на България, за легендите на ски спорта и разбира се за бъдещите шампиони от Юлен. И така, дами и господа, на фона на този ритъм, легендите на ски спорта ще получат своите награди за участието си тук в Банско, лично от министъра на икономиката, енергетиката и туризма, господин Трайчо Трайков. Моля вашите аплодисменти, дами и господа!